честно като цяло от началото на матча момчетата ми Никола Спасов сами се вкарваха в неприятности. Няма ли сега? Излиза и боксира в последните 15 минути на шутинг от 5 пъти. То се наводи на отбойсик, да се намесва за първи близо в близост до него. 15-ти удар бе това за Царско село. 4 удара и в футболиста на Дунав Русе. Още една възможност за Царско село. Дилан Бахамбола, Арикош. Дамиан Мари. Днес обаче определено доста малко шансове пред нападателя на... Серия от финтове в пеналтерията. Възможност за Дамиан Мари. Удар на Мари право в обсега на душа. Слав Христов. Дамиан Мари. Хубава техника на Дамиан Мари. Грешка Ибрахима Конте, Бахамбуа. Стартира Дамиан Мари, именно към него е насочена топката. Действа един на един Дамиан Мари. Set fast. I'm taking off, but I'm scared.